grupa. Приятели, вчера споделихме от вчера една статия за коне в Коневската планина, които измират. Сега се качихме тук. Те буквално измират от глад. Направихме организация с хора, на които сме страшно благодарни. Сега ще ви покажем и кончета. Аз лично няма да имам силата да снимам мъртвите. Ще ви покажа тези, които са оцелели. Казаха, че в началото са били есента около 100. В момента са 20-30, може би. Споделяйте. Гледката е потресаваща. Те са изключително слаби, хърбави. И буквално до дни ще продължат те да измират. Не може никой, никой не дава правото да изтезаваш така животни и да ги оставяш в нищо, за да измират без да ти пука. Ето те, изключително слабички. От два дни има качени снимки.